Професор Трендафилов, благодаря ви за отделеното време. Минути преди откриването на изложбата, това е ваша експозиция от последните 2 години, нали така? Тези работи, някои от тях съм излагал в Турция преди миналата година. Искам да кажа, че тази колекция, сериграфията и литографията са работи, които са правени през последните 2 години. Някои от тях вече съм излагал, но не в България. Не в България. За първ път ги излагам тук. Калиграфията, която аз работех дълго време това. Правил съм много изложби. Сигурно не мога да кажа колко. Нека да кажем за зрителите какво е калиграфия. Калиграфията е много трудна, може би ще ги отекчиме. Трябва да се прави разлика между източна, ислямска и европейска калиграфия. Аз съм специалист и съм професор по европейска калиграфия. Най-красивото изписване на буквите. Най-общо казано. Най-общо казано е така, обаче става дума, когато напуснеш тази територия и влезеш в територията на изкуството, тогава вече нещата изглеждат други. Разбира се, европейската калиграфия се е родила като приложно изкуство и тя не може да се измерва по, така да се каже, с източната калиграфия, която е още едно изкуство за източните хора, където там много интересни графични внушения и някои от майсторите напускат територията на четливостта, за да създадат внушения на графиката и много други интересни неща. Същото и с ислямската калиграфия, която е много богата. Освен знаците, които влизат в самата рисунка, тя богато се украсява с орнаменти. Понякога това е ебру. Това, което и аз съм правил на такава колекция, тук може да видите, това е рисуване във вода, което с много сложна технология може да се комбинира с калиграфията. Обаче нашите съседи, турците, са големи майстори на това. Мисля, че съм виждала такова рисуване върху вода. Да. Наистина е доста трудно. То не е трудно, ето колко го владееш, но има много императивни изисквания. Особено тежката вода, която трябва да се направи от едно летливо растение, китре. Трябва специална технология да се спазва. Турците са големи майстори. Аз няма да забравя. Той има много, обаче има в Измир един известен майстор, Фенар Нури, който, ако видите негови работи, те по-интересни са от 3D. Не знам как го получават, да не говорим за мащаба на работи. Те са колкото вратата. Това, представете ли си как технически трябва да се извърши това, след като това става в една тава. Нали? Самото поставяне на хартията, обикновено това се запасват леко грамажни хартии, за да не потъват във водата. Но да не отекчаваме зрителите с това, защото това е само една малка част от това. Понеже общо взето аз така живея и работя по принципа на свободата и много често сменям начина. Или, както казва Франсис Пикавия, нашата глава е кръгла, да сменяме посоката. И аз се сменям от време на време, според настроението, което имам, и никак не робувам на стандарти, на оттъпканите пътища на логиката и такива неща, и се надявам на интуицията си и на времето си предпочитание. Но любовта ви към калиграфията остава. От много години продължава и остава. Да ви кажа, че аз от 5-6 години не правя това, защото имам друг интерес към сериграфията, която голяма част от работите е това, която, както в много неща в България, няма условие да бъде правена. Защо? Защото няма ателиета за арт. Има за всичко друго, да печатат индустриални предмети, такива чаши, какви ли не, и власят такива машини за арт няма, защото няма арт бизнес в това отношение, затова и няма. А доколко са виновни новите технологии, новите компютърни технологии? Те нямат никаква вина, новите компютърни технологии. Да, че аз ги използвам, когато цветоотделям работите, защото за да направи сериграфия трябва да бъде цветоотделен всеки цвят и да бъде направен филм. Това е така
дълъг процес. И аз съм за възрастен като човек, като мен да го прави на ръка, просто не мога да си го представя. Затова сканирам нещата и след това ги цветоотделям по дигитален начин. Това, което прави впечатление, че сте подбрал ярки цветове. Ами, вижте какво. Това е въпрос на предпочитание. Не, аз мисля, че да се използват такива цветове, те внушават повече. Разбира се, и не ръгувам, понеже общо зато не следвам този път на класическия начин да го кажем, на рисуване. Ако забелязахте, аз не потребявам думата картина. И много рядко казвам, защото съзнателно я избягвате. Избягваме и още как. Някои обаче, които още зато нямат истинска представа за картинното пространство, много често употребяват. Как се изразявате? Като творба? Това са творби? Не знам, както искате така. Ваши работи? Да, това е кой както иска така да схваща. Колко творби са изложени тук? Тук ми оказа се, че както забеляза моя колега и приятел Ники Младенов, който е една от причините тук да изложа това, като ги проброихме, станаха с 75 на толкова години, колкото съм. Символично е. Ами, то сигурно, то май стана случайно. Но, може би да е плюс една-две, ма знам ли, ако някой ги прочете по-внимателно и така нататък. Вие сте преподавал тук в Националната художествена академия? И още взето от 59-та година не съм излизал от нея доскоро. Понеже след като завърших академията, станах асистент. Може би, за да съм отсъствал година-две някъде, но това до преди 5-6 години преподавах тук. Какви са наблюденията ви за този дълъг период от време върху студентите? За тази работа, как се казва на турски, хери ранун бехлеми башкаулор. За всяка рана има отделен мехлем. И има студенти и студенти. Има някои, които са много... Те не са много винаги. В едно ателие винаги се срещнат един-двама, защото които са истински мотивирани. А по отношение на калиграфията има много малко, защото особено сега младите, те не могат да си представят да напуснат територията на компютъра и на копчетата, защото това изисква голяма концентрация и изучаване на историческите образци, което никак не е лесна работа. Много търпение, наистина. Да, за търпение трябва да развиеш и търпение. Опитвате ли се поне по-добрите да ги привлечете по някакъв начин? Аз вече нямам такава роля. Оставил съм го на другите. Ако някой поиска съвета, ми го давам. Обаче никога не давам съвети, които не ми ги искат. Много правилно. Разкажете ми малко за опита ви в Турция. Там също сте преподавал. Да, работих в факултета за изящни изкуства към Мармара университет, което е много интересно училище и графичен отдел много на мен лично ми допада, защото мисля, че говорихме, че там учат студентите преди всичко учат графика и всички графични техники и типичните турски техники, които са много интересни. А който иска тясно да се специализира да прави афиш, малка графика, това е башка работа, нали? Той дава му се право. Студентите са много мотивирани, защото има и строга дисциплина. Но най-вече атмосферата, където има хора, които са истински пристрастни, не само и с голяма любов към изкуството. Според вас за кого е предназначена тази ваша изложба? Аз знам, че не всеки ще хареса или иска да види такива неща. Който има вътрешна нагласа да разбере това, благодаря му, че ще го направи. Не има хора, които по липса на художествено възпитание не могат да приемат едно изображение, което, примерно, няма къщи и двор. Нали? Искам да ви кажа, че веднъж в Париж случайно бях се запътил за някъде, мисля, че беше в Ке Дорсе, и видях една картина на Пол Сеняк и отидах да видя, защото ми беше интересно. По път Сеняк. Един човек седеше и много търпеливо гледаше и без повод... това се пита, харесва ли ви тази картина? Аз казвам да. А вие харесвате ли? Той казва много. Викам, защо?
Защото казвам, страшно много прилича на мястото, където живее брат ми. Той е сравнява с нещо, което е видял. Нали? Когато един зрител е художествено образован, той търси други неща. Или е чувствителен и не е преднамерен. За всеки влак има пътници, дето се казва. Аз, примерно, както виждате, не изповядам такава реалистична работа, но нямам нищо против и тези. Те имат против. Примерно тези, които правят реалистични неща, не могат да понесат друго. Обаче аз давам на всеки, който иска. Всеки може да я интерпретира по различен начин. Разбира се, и тя се възприема по различен начин. Хората са различни и по различен начин хващат нещата. Нека на финала на нашия разговор да кажем до кога ще продължи изложбата. 17 февруари. Ако някой иска да се отбие да се стопли, да заповяда. Искам да кажа с цялата сериозност необходима за случая, че аз съм много пристрастен към балканския начин на живота. И не го заменям за нищо. Познавам Европа и френската действителност, но предпочитам Истанбул и българските неща. Това е.